Уважаеми дами и господа, помня един възрастен австриец какво каза по една друга държавна медия. Не съм решил, съм бил на 55 години. Да. Относно 1, 2, 3, 4, 5. За 5 джимържа бях аз, Антони Найденов, водещ на Медии Радиа. Дори мога да ви кажа, е без купа. Прощайте, то, нали знаете, нервите не е лесно, трябва по-внимателно. То относно, да, това е сложна система от офлайн режим за спал режим на софтуерни програми, на софтуерна програма, който е доста неудобно, което падна. Кое? Ама не е сигнал. Това е вътрешен сигнал, който е доста удобно. Само един пример. В нашите Медии Радиа, в интернет пространството, на интернет мрежата, но относно Гьолале. Първи, втори, трети, четвърти, пети, 5 песни. Относно стандарти, параметри, условия, обслужване, поправка. Стана 40, да, ако е по смятане. Но за новите 70-ти, 80-ти, 90-ти, 2000-та година ражданията, едно на ум. Винаги е било по този начин. Новите къде? Там, където има туристически бранш, изграден, но и биш, и доизграждане нещо от миналото. Някъде относно отляво не е планината Витоша, отдясно края не е планината Витоша, посока някакво знаме с много звездички. Не е гръвната и математиката, и после да ми викате оная дума, като се обърне гръвната да е чисто. Ля лют, ля цирк, ля клюн, да пастайм кандидат, пастайм кандидат кметик, бай арея кметик, бай София билдинг кметик. Защо го обясних сложно на английски и на френски? Грамотише бине, чуя го взел комшо. Да не коментирам носа ми колко е червен като клюна, носа ми, но не съм птица. Защо го казах по този начин? Защото вибрационната политика относно електростатичната, магнитна, сложна, шилометърна, химична статистика относно състава, с енергийната ефективност, услугите, които ние плащаме като потребители, клиенти, собственици на нещо, което притежаваме, относно домакинства, да не коментирам 4 отзад. Също е относно 1, 2, 3 и 4. Но относно 4 за 44 изречението е достатъчно, че аз не ви лекувам със сигурност, защото не съм и доктор. Но относно къде ги лекуват най-много, по 2 пъти, беше речното черноморието речно, относно МПС-13. Относно седалищите мускули, буквата Г, е достатъчно, че ми е неудобно, що го казах. Но относно качеството на слушане на MP3 за 5 песни, с шилометърна, антишилометърна, никаква поправка, било неудобно за карта. Тая аз включвам сигнала да ми е по-лесно, но относно шилометърната магнитна цел, относно хора, които са Green Soldiers, Pastime, Nobody by the Army, Illusion by not fix the system, this is not my problem. Изразих се доста добре, но да ви кажа за смарт устройство колко е неудобно, относката на целия честотите относно точка. Директно, магнитно през слушалката спрямо главата и сърцето им. То е доста неудобно, че не съм опитно свинче, но по-добре се прави това нещо с кукла. И за уши нос гръб бях аз доктор, бях аз коментатор, като водещ на Медии Радиа, аз съм Антони Найденов.